Тук сме вече в Subway и ето я и мама, която сега ще си поръчаме от Subway. Ето и нещата, къде се печат. Тук сменяваме кадър за малко и ще видим на мама сандвича и моя сандвич от Subway. Ето го моя, таряке. Тук пътуваме към вкъщи пешачката до колата. След това се тръгваме от Гранд Плаза. Докато се приберем, аз разбира се съм изпил колата. Ето ги сандвичите вътре. Тук се наслаждавам на хубавия сандвич. Бих казал, че е доста вкусен и му става последна хапчица. И като пресенция давам му оценка 10 от 10. О, и не забравяйте да ударите камбанката за още такива мощни видеа. Нека се опитаме поне да стигнем 10 лайка или 20. Бъдете живи и здрави и чао от мен!